Чакай. Спокойно. Значи, момчета, не стигнахме толкова далеч, за да се предадем. Не сме изминали толкова много часове на CS, за да спрем до тук. Защото вие просто трябва да осъзнаете, че в живота не всичко е на всяка цена. И сега в момента като лоби лидера натисне кол на премиер, искам следващата игра, който и мап да е, от всичките в мап пула, да дадем всичко от себе си, разбирате ли? Да покажем на света, че ние можем да спечелим една игра на CS, разбирате ли? Защото сега ще си отворя телевизорчето, брато, имаме 1, 2, 3, 4, 5 загуби подред, 6 загуби подред. Е, това вас удовлетворява ли ви? Това не ви удовлетворява, момчета. Ние сме създадени за много повече. Готови ли сте? Искам заедно да ми кажете, готови ли сте?